Страниците на календара показват 23 януари 1948 година. Саид Нурси и 50 ученици на Нур са отведени от емир Даг в Афион и са задържани след разпита им. Ученици на Нур от други провинции също са задържани и доведени в Афион. Така, след Ескишехир и Денизли, започва третото затворничество. Бедиузаман ще остане в затвора в Афион за 20 месеца. При много трудни условия той създаде шедьовъра, наречен Ел Хюджетус Зехра, който влезе в колекцията Рисалей Нур като 15-тия лъч. Заведоха го в Афионския затвор през 1948 година. Там той беше в самостоятелна килия за 20 месеца в бетонна килия. Един от братята, който беше там, ми каза, той каза, че беше такова, че той каза, влязох в неговата килия, за да напише защитата му, каза той. Той каза, бетонната килия беше толкова студена, че не можех да я издържа за 2 или 3 часа.